Снимам. Здравейте от центъра на Вселената. Маджарово. Град Маджарово. Тук сме пред общината, където ще бъде старт финала на господин Йотов. Колю Камъка. Международно ХЦО. Сега ще ви завъртиме по трасето с Тодор Ангелов от Клуб Берое. Той ще кара пред мене. Направихме доста елементи. Давай да тръгваме леко-плеко. Това е новото трасе на ХЦО Маджарово. Новото подобрено. Подобрено. Да, новото подобрено. Започваме с асфалт. Около 300 метра. След това... Сега всъщност ще видим колко става. Значи, преди беше 4 км и 200. Сега ще видим... Би трябвало да е по-дълго. Би трябвало да е удължено. Да. Може би 4 и 5. Ще го видим на място. Да, сега го завъртаме за първи път. Сега като отидем там на разклон, ще уточним къде е стартираща обиколка и къде си е нормалната обиколка. Добре. Тази година все пак е международно състезание и се опитваме да дигнем нивото. Да надградим на трасето и най-вече на техниката. Тодор Ангелов има доста опит в ХЦО състезанията. Но не само. Идеята е, защото преди казваха, че на спусканията не могат да се изпреварват, тъй като трасето е 80% сингъл трак, т.е. пътеки. В момента половината спускания има две линии, където хората могат да се изпреварват без проблем. Има допълнителни поляна с серпентини, където пак могат да се изпреварват. Като цяло е така, тук се забива надясно, пълните серпентини, а стартираща обиколка си и всъщност детската обиколка. Ще имаме и детско. Тази година тук на еските, на поляните, направихме по-широка пътека, за да може да се изпреварват. Да. Който може изпреварва, който не може изостава. Го изпреварват. Не, той е последен, как ще го изпреварва. Така. Сега пред камера няма да говоря, но имаше един майтап преди години. Швейцарен състезател е станал четвърти от трима. Тук на две места Тодор си поигра да има цвят камъни. Те си ги имаше, но сложихме допълнително. Сега тези, които са карали вече трасето, ще забележат нови неща. Какви разлики има? Като ето тук, нали, една от тях, в смисъл от ето този вираж. Тази еска е много по-рана от другата. След това имаме още една веднага. А иначе беше доста по-изправена. Тук сме надясно. Широк път още, след малко вече влизаме в деретата с горичка. Първата гора. Отвъд първите двойни линии. Така, кой откъде ще мине? Аз ляво си дясно или обратно? Така, ти си минавай. Аз ще минавам друго. Така че, което решиш. Аз съм дясно. Ти си дясно, добре. Така, той минава от дясно. Ние можем отляво. Ето, тук сме насипали с пръст. Ето, това е тук нещо ново. Нови елементи. Опа! Какво стана? Така. Заключена билка. Така ли? Добре. Сега тук, понеже е доста стръмно спускането, е много важно да веднага да се качите на следващия бряг, или как да го нарека, защото ако изпуснете, може да се... Сега ляза вой. Така.
Тук също е нещо ново. Да. Пак имаме хубаво спускане, което хич не е лесно тук. Опа! Така. Така, сега. Много приятно изкачване. Тук някой нарочно. И сега те си влизат животни и минават от тук. Все пак ние използваме техните пътеки. Макар че тази е новичка тук, наша, която се направихме преди 5-6 дена. Така. И тук се включваме в старото трасе. Почистено е трасето, но преди състезанието ще го почистим още веднъж. Имайте предвид, че от няколко дена работим по трасето. Между другото е 15% наклон. Да не се залъгват хората. 15% наклон е тук, да. Не е равно. Даже напротив. Та, работим по трасето няколко дни и сме леко уморени, но желанието ни да подготвим добре трасето и да ви го покажем ни накара днеска да го завъртиме. Трасето ще бъде обезопасено и с ленти отляво и отдясно с обща дължина 9 км отляво и отдясно, така че ще придобие една друга форма. Аз смятам, че станат 10 км с детската поляна и серпентинки. Да, тук това тунелче е много приятно. И 10%. Всеки може да стане 15. Тодоре, кажи нещо за трасето. Това трасето говори само за себе си. Така е, но понякога... Има се излишни в случая. Да. Сега ще стигнем до една типична секция с скали. Скали на изкачване. Където след като тук съм вложил на това сравнително дълго и стръмно изкачване. Като отидеш уморен и можеш да направиш грешки на следващия техничен участък, който следва сега след десния завой. Да, ето тук е един... Да си възстановите пулса за малко, да движете един-два пъти дълбоко. Така, лек път. Хоп. Тук е доста хлъзгаво, скалисто, камъни. Трябва да се внимава. Така, ето тук една неприятна част. Най-стръмното изкачване в трасето. Най-стръмното изкачване. Сипия. Към Сипия. Сипият, който
Сипея си има име. Точно така. Сипеят на коцето. Сипея на коцето. Кой коци? Я да кажеш. Не един коц. Просто сипеят на коцето, бе. Той се припознава да се припознава. Добре. Може да се припознава толкова. Тук гумите превъртат, нали? В момента не, но съм на най-леката възможна продажа. На най-леката. Това всяка обиколка е много голяма мъка да се качи. Тук ми показва 18%. 21. Камъни, дрожка на почва и тук по време на нощно създание ще си какашите на печат. Ще го направя датъчни. Така. Превъртя. Но той следващия път ще го прибори. Знаеш, вече няколко пъти го минавам, но има положение, когато... Да, може да им покажем на хората. Ела по-близо до камерата. В ляво какво представлява? Ляво какво представлява? Страхотна панорама към кратера на вулкан. Съответно ние сме върху Сипей. Да. Тук са ти другите склонови. Така. Много е красиво. Няма общо със състезанието, но Всъщност е много красиво. Дано вкарва атмосфера, докато караш. Те всъщност другите участници са долу, се въртят и те някои си могат да се виждат, нали, кой къде. Тук виждаш ляво. Също сме карали много върдясно, не ги гледаме, но сега забелязваш, че може да виждаш Да, ние сега началото на участъка. показваме неща, които може би няма да се гледат на състезанието. И очакваме с това да дойдат повече хора като публика. На този участък има още поне 5 участъка, които са много атрактивни. Очакваме една много голяма публика да дойде и да приветстваме на късва състезатели по време на състезанието. Да, ще имаме гости от Турция, надяваме се, пише от Обединени арабски емирства, Мароко. Надяваме се да успеят да дойдат. Тук е една част, която също трябва много да се внимава, защото почвата е хлъзгава. Хопа, лек скок. И ето тук си имаме дере. Пак дава отрак, т.е. двойна линия. Аз пащам дясната. Добре. Всъщност тук, ако този, който е първи и ако е отляво, този отдясно може да го мине, нали така? Дясната линия, По-бавна ли е дясната линия? началото е на изхода е по-бърза. Все пак да той първо ще стигне на завоя. Но дава възможност за изпреварване и за различни линии. Оттам нататък всичко зависи от техниката и уменията на ползвача. Тук също има две линии, дясно и ляво. Аз ще демонстрирам дясната. Добре. Тук дясната определено е по-добра. По-бърза е, нали? По-бърза е. Десен завой. Сме в едно деренце. Тук имаме скок.
доста често има панорамни гледки към града. Трасето е толкова динамично, игриво, интересно, че за момент не може да се отпуснете. За момент не може да се отпуснете. Толкова интересно. Има доста линии, ние ще ги откриеме. След като наложиме лентата, ще се виждат по-ясно. Съответно аз мога да мина от тук, но е доста по-бавно. Сега варианта е, тук е 2 км и половина. Според зависи от това какво ще каже съдията. Точно тук ето тук ще имаме още един сервис. Това би трябвало да е втората техническа зона. Техническа и зона за храна, където при повреда се отстранява и се дават бизони или храна на участниците. Така, тук малкият рок гардан. Не че имаме голям, но имаме идея да го удължиме. Камъните са обли, така че не са толкова страшни. Тук имаме един скок. След това тук ще имаме още един, който скоро ще сложиме. Нещо ново е, че ето тук сложихме вираж, който е много удобен. След това имаме още един. Така. И продължаваме към другото дере. Тодор е натрениран. Аз го гоня. Мисля, че мога да се състезавам. Сега, тук наближаваме прословутите ески, които са с катерене, стръмни и доста често приплъзва. Но с тренировките... Тренировките ти приплъзва пак. Да. Но понякога пускаш крака. Сега имайте предвид, че е леко влажно, което... Сцеплението е най-добро. Сцеплението е страхотно. Сцеплението стане доста по-слабо. Остри ески. Така че ако е така влажно, еските са най-лесни. Ще бъде на задната кола. Става влажно. Абе, котото, минава ли ги тук тези ески? Задай му въпрос на майстора и той най-вероятно ще отговори. Може и пряко да ще отговори. Ще му се обадим. Така, след еските, След еските. Подобрен участък. Тук ни трупи, сложени перпендикулярно на пътя. Сега изключително важно, важно е да получите представа. Така. И тук лек дроп. Тук този участък има какво да се желае. Сега пробвай новата линия вдясно, точно така. Да. Виж сега колко е. То няма бана за сравнение. Нали? Не. Това беше идеята. Новата линия ще остане просто, ако случайно има застигане, да не има тропкия. Добре. Тук тези Може би най-плъзгащия участък. най-плъзгащия участък. Тук можеш просто на парзаляне да го вземеш. Хайде сега да кажем, че
Сега, може отляво, може отдясно. Аз искам да покажа всъщност новото. Новото, което сме направили. Това е ето този скок. Опа, тук, обърка. Сега като има лента ще бъде по-добре. Ами, караш по старото трасе за това. Ето тук. Така. Също е нова част. Този сегмент. Минаваме от среща. Хайде, минавай. И надолу, и нагоре. Да гледаме, че... Тук в това дере сме направили страхотни ески. Вълнуващо е много, защото много бърза скорост. Рязко. Ето така. Реално тук. Всъщност тук трябва да се взима даже без да се върти. С такава скорост може. Да. Лек скок. И пак едно дере, което е доста бързо. Тук пак не се върти, има по инерция на децата. Много забавна еска следва. Забавна еска. Не съм падал. Да си поиграх да я разширя. Много добре. Облагородя. Стана по-лесна. Ето го. Най-новите ески, най-нови началки. Най-новите ески, които Тодор Ангов е приготвил като награда. Така че наляво сме. Виж. Наляво. Не си знаеш еските, виж. Как си ги направил, гледай сега. Тук с обратен наклон да качваме. Я да видим какво си ни измислил. Абе, не са, да. Аз съм с малко 130-40 ход на вилката. И въпреки това ги взимаш без да. проблем. Щом аз ги взимам, значи... Добре, сега леко ляво, дясно, после ляво, ляво. След това имаме още една еска. Добре, хареса ми. Не вярвах от начало, но трябваше да го завъртя наистина. Който се съмнява в мен, греши. Това да го кажа пред камера. На котото ли го кажа? Не, ти го казвам на теб. Да. Така, пресичаме пътя. Последната гора. И вече наближаваме финала. Това е доста скоро спускане, което накрая има едно дропче с един корен. Не го подценявайте, след дропа има завой. Сега ще ви покажа, ако не сте чули. Не го подценявайте. Тодор Ангелов казва да не се подценява ето този дроп. Ето този, защото веднага следва завой. Иначе може да продължите напред. Така. Ако си в добра форма, трасето е невероятно. Тук може да даваш доста газ и публиката да те чака. Ляво, дясно. Да. И ето го и финала. Това ще бъде всъщност една пълна обиколка. Не знам на тебе, но на мен ми показва 4 км и 200. Значи да го съкратили са? Какво? Не. Явно да. Колко бе? 4,3? Явно да. 4,2 беше. Не знам какво сме правили. Ние не сме го удължили. 4,2. Значи на места няма да го съкратили, друга ги удължили. 4,200, да. Явно. Станало е много по-добро, на същата дължина. Така е, да. Би на мен много ми харесва. Но има още няколко места, де трябва да се работи. Със сигурност. Преди у нас линия, където са направили, от дърветата нататък не са направили нищо. Двата обратни, двата съдове. Там трябва да се поработи. Така, завъртяхме трасето. 4 км и 200, макар че на другото ми показва
24 минути с някакво много нормално темпо. Нормално темпо. Средно темпо. 4 км, 24 минути. Сега ти ще пробваш ли едно скоростно или? Да. Аз няма те гоня, защото си доста добър. Аз ще гледам да оправя спуканата гума. И така, ами добре. Това беше от нас. Очакваме ви. Очакваме ви. Трасето е страшно игриво. Не знаем, сега аз не съм ходил по други състезания, но Тодор Ангелов, според Тодор Ангелов и други, които дойдоха да карат трасето. Трасето е много игриво. Наистина може да вдигнеш тук техника. Модерно хиксел трасе. Бързо, игриво, технично и трудно физически. Тоест, всички ти възможни елементи. Трябва да си добре подготвен, нали? Трябва да си добре подготвен и физически, и технически. И да не си уморен. С практика, така да че се умориш по някое време, но тук да се умреш, да не дойдеш както ние сме уморени в момента. И така. Добре, айде оставяме ви. Чао от нас.